И здравейте, дами и господа, аз съм Сноу Про и днес разцъкваме на Happy Wheels. Да, и нека започваме. Окей, да ги подредим по рейтинг. Давай! Amazing Minigame, супер. Така. Окей. Пълата оцели го. Шит. Шит. Коло. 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 Коло, шоколо. Коло, коло, коло. Аре, мау. В реалния свят... В реалния свят предполагам, че... Значи ти ще гласа. Уин, друг път. Добре. Мъга. Сега ще го човек. Сега това, ако не го удари. Ни гарили. Добре, няма го минаваме това ниво от тъпото. Явно. Добре, Naked. Добре, какъв беше този бък? Не знам вие дали сте го видяли, обаче... О, мага! Into the coin. О, мага. Да, чет. Смятам, че го можем. Добре, какъв е то тъпия бък, бе? Че много ма дразни. Survive the bomb. Да, се шугаш. Naked glitch. Мага. The bomb run. Rope swing. Шугар съм. Да, готово. Арима! Така. Я! Омага. Добре, какво става? Добре, що не искаш да се пуснеш? О, мага, добре позна се. И ста. Супермен. Бум. О, не. Again. Това не мога толкова просто, че не знам. Изприсъсто шум, бъгве. Човек. Тъп бъг. Бъг. За бъга. Бъги. Омага. Юрдечка. Юту дечка. Юрдечка, юрмечка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Hit me to win. Oh my god, ever die, ever die. Добре. Щях да умра. Добре.
Какво прави сега? Атак. Атак. Това са най-тъпите левели, които съм играл, човек. Какво се случва? Мага. Но бем хикс. Дали да, те няма значение. Явно това ниво няма, може да го минем. А сега това. О, шит. Детето е ненужно. Бакфлип. Фронт флип. One backflip, one front flip. Yay. О, мага! Седалката ме отпреде. Трак. О, мага. А ръката ми е флипс. Колко? Колко мало? О, мага. Това ниво беше горе-долу яко. Обаче това блок мисля, че след малко ще го струша. Добре, някак да се бъга, най-много се струши от компютъра. Бе, реслинг. О, мага! Падна ми микрофона. Добре, това беше доста странно. Enter the box. О, shit. О, мага! Знаеш, ако няма рейчвам. Виж такси го. Йо. Рестлинг. Добре, как можа да напиша рестлинг толкова смотано? Окей. Ама ге намерите в дупата, ама ге намерите в дупата на Дей. Ритна ме, ама ге. О, давай. Start work it like Miley. Та-да-да-тът. Какво се случи, дори не разбрах. Бам. Бутни стълбата. Бутни стълбата. Не можах да го стигна. Аре бе. Аре мало. Сипуро. Я се разкараш. Па Джон Сина. Start rocket like. Омага. Оценяваме идея. Оценяваме страхотна идея. Kinda don't want none unless you got buns, hun. Boy toy named Troy used to live in Detroit. Big dope, selling money, he was getting some coins. Was the shootouts with the law, but he lived in a palace. Bought me Alexander McQueen, he was keeping me stabbed. Ти се шегуваш, човек. Every time, а? Yay.
Подхлъзнах са. Оп. Изням се с допето. Омага, това са 2 котки. Like a boss. Добре, мисля, че не трябваше да влизам по този начин в това. Как може, човек? Точно преди финала. Остай. Да, надявам се клипът ви е харесал и... Нека да не забравяме да се абонираме. По-точно ви се абонирайте за мен или харесайте клипа, може да го споделите в Facebook и други социални мрежи. Щеп се!